този месец решихме да ти подарим 2000 лева. На мен ли? Да, само трябва да направиш оборот над 20 000. Ага, трябва да си купя неща за над 20 000 и ще ми дадете 2000 лева кеш, така ли? Не кеш, ще дадем акумулатор или фреза безплатно. А този акумулатор по принцип колко струва? По принцип е 1700, но ние ще дадем и още някои неща. А 1700 колко процента са от 20 000? 7,8%. Тоест няма да ми подарявате пари, ще ми направите 7,8% отстъпка. Това сега са подробности. Добре, приятели, сега шегата на страна, нещо много набързо. Вече трета година, откакто правим пликове за пари, абитуриентските балове определено са любимия период в годината. Не само защото има доста поръчки, времето е адекватно, а и искрено се забавлявам с голяма част от пожеланията, които клиентите пишат на пликовете. По този повод решихме реално да подарим на един от клиентите ни 300 лева. На мен ми се иска да дадем 300 лева кеш, но ще видим как ще стане чисто счетоводно. Но ако не е кеш, ще е под формата на свежа почивка или бонус. Затова ако си направил или мислиш да правиш поръчка от сайта ни до 15 юни, задължително пази касовата бележка. Томболата ще я теглим на 15. Сайта е подариме.bg. Ай, чао!